Аз съм в разгара на всичко. Всички знаят, че ме познават къде вали сняг. Аз се подхлъзнах и те замръзнаха. Не знам нищо, но няма лед. Просто ми е студено 40 и нещо мирисопа или така. Казаха ми, че съм в разцвета на силите си. Но това дори не е истинско. Отидох от всекидневната направо до разпродадените врати. Животът е огън, но след като съм готов за войната, уау, ето как върви историята. Предполагам, че така върви историята. Аз съм в разгара на нещата. Всички знаят, че ме знаят къде вали сняг. Подхлъзнах се и те замръзнаха. Не знам нищо, но няма лед, просто ми е студено. От екана, до пръстена, до писалката, до ключа. Къде ми е короната? Това е моят блясък, винаги драма, когато звънна вижте. Вярвам, че ако го видя в сърцето си, разбийте тавана, защото се протягам към него. Ето как се. Не, без покана, без лед, просто ми е студено. И от моя заем те ме изгониха. Оставиха ме да умра техните хора, студени моята вяра в Бог. Моята в слънцето, аз съм от душата. Никой няма да те спаси, човече, този живот ще те разбие. Когато се замислиш, ето как върви историята. Аз съм в центъра на нещата, всеки знае. Не знам нищо, но няма лед, просто ми е студено.